само да можехте да надзърнете в бъдещето. Не мислете, че вашите страдания ви унижават, но е потребно по-дълбоко да познавате своята природа. Що казва Господ? Аз дойдох да имат живот и да го имат изобилно. Близо при Него. Рече ми, тези облечените в бели дрехи, кои са и откъде са дошли? И рече ми, те са, които идат от голямата скръб и опраха дрехите си.